стопанството на Боян Бурчин от град Вълчедръм навременната информация за машините и времето е от ключово значение при прилагането на всички земеделски дейности. Земеделецът се занимава с зърнопроизводство, като обработва 13 000 декара земя с традиционните за района култури – пшеница, ечемик, рапица, слънчоглед и царевица. В неговото стопанство са внедрени редица технологии за прецизно земеделие, които спомагат за по-добра организация на работния процес, оптимизиране на производствените разходи, проследяемост на обработките и последващ контрол на извършените дейности на полето. Полевите операции се извършват с точност до 2,5 см и всички те се записват от дисплея за навигация Trimble, което позволява в последствие да бъдат прегледани и анализирани. Аз държа изключително много да се работи с новите технологии. Това е фирма, която е изключително работи с иновации, с иновационни технологии. И сега може да се каже, че почти всички машини, с изключение на най-старите, които са 2 на брой, са оборудвани с почти пълния комплект от това, което се предлага от фирма Ника като оборудване за една машина. Разпокъсаността на земята, която обработва земеделецът, създава нуждата от прецизно очертаване на парцелите в точните им граници и навигиране на механизаторите спрямо различните задачи за деня, които стоят пред тях. Всеки един механизатор знае за деня къде трябва да отиде, в кой парцел точно каква задача трябва да изпълни. От друга страна, когато завърши работния ден, с флашката изтеглям информацията и виждам дали това, което съм го поставил, е свършено в определеното място и по определения начин надграждането на оборудването вече се получава и следващия положителен елемент, че работейки в определеният парцел, ние влагаме материалите, примерно когато се пръска, само в този парцел. Значи тая технология позволява, когато крило на пръскачка или секторна турачка с тяхната широчина излезат извън границите на нашия парцел, значи технологията позволява да се ограничи работа само в нашия парцел. Значи тук получаваме вече икономия и на препарати за растителна защита, на торове, а също време предпазваме и културите на колегите, които са ни съседи. За по-лесна обработка на получените от полето данни, преди 3 години фермерът решава да интегрира в своето стопанство технологията Connected Farm. Ето какво сподели той за безжичния пренос на данни и как те помагат в ежедневната му работа. Основно, за да получа аз информация от работата на моите механизатори на полето, преди да използвам програмата в пълния ти обем, аз трябваше да си пренасам данните с някакво устройство, например флашка. Сутрин зареждам задачите, вечер или на другия ден ги изтеглям задачите. Това е добре, но тъй като фирмата не ми се занимава само с земеделие, моите задачи са и други. И затова, за да мога аз във всеки един момент да поставям задачи и във всеки един момент да виждам какво става на полето. Земеделецът сподели, че управлението на задачите към механизаторите във всеки един момент е изключително важно за него и че му позволява да е в крак с случващото се на полето. Като казвам във всеки един момент, буквално ако поставя една задача и тя се изпълни за половин час, след този половин час аз на петата минута след завършването на задачата ще мога да видя какво е свършено. Сега ще направя една проверка как е извършена самата операция по сеитбата на този парцел. Тъй като аз съм оказал така наречената оперативка с моите механизатори, че когато се извършват сеитба на малки парцели, трябва първо да се гарнира посева отстрани и след това да се направи сеитбата по същество на целия парцел. Сега ще проследя как точно е извършена самата сеитба, за да знам
дали механизатора е изпълнил това, което съм казал. И когато пусна работата как е извършена, виждам, че не е изпълнено указанието, което съм поставил специално за този парцел. Сеитбата директно е започната по дължината на парцела, след което е направена двустранна гарнировка. А ние сме се разбрали. Първо гарнировка три пъти и след това сеитба. Значи на механизатора ще му бъде поставен, ще му бъде направена забележка и то ще бъде направена забележка в този момент, за да може той още на следващия сеитбата на следващия парцел да си коригира действията. Тъй като аз съм получил задачата преди 5 минути, той все още не е направил тая за мене не фатална, но грешка в следващият парцел. Connected Farm дава гъвкавост и независимост на фермера, като му позволява да изпраща задачи към механизаторите, да наблюдава позицията на машините и да следи обработките в реално време от различни устройства. Задачите се визуализират на дисплея в машината и операторите вече знаят каква обработка трябва да свършат и на кое поле. Това е удобство не само за фермера, но и за самия механизатор, споделя Боян Бурчин. От половин година фермерът използва метеорологична станция PESEL в своето стопанство, която му дава информация за моментните климатични условия в локацията, в която е поставена. Тя пази историята и прави класическа 7-дневна прогноза за времето, както и така наречената агропрогноза с агрометеорологичен характер. Искам да погледна каква ще ми е прогнозата за времето след 2 дена, за да видя дали ще мога да си изпълнявам задачите, както съм ги планирал. Отивам в прогнозата Метеоагро и отчитам, че деня, в който съм планирал събота, значи най-добрият интервал да извърша пръскането е между 6 часа сутринта и 12 часа на обяд. Значи, ако искам да използвам напълно иновативната техника, която съм оборудвал в машините, ще използвам прогнозата за времето, за да мога в най-благоприятния участък от деня да извърша пръскането, за да съм сигурен, че препарата на 100% ще попадне там, където съм го насочил. За времето, в което използва технологии за прецизно земеделие, Боян Бурчин се е убедил, че прилагането на различни хардуерни и софтуерни решения е подобрило организацията на работата и е повишило резултатите в неговото стопанство. Това е един комплекс, който може да се използва от земеделските производители, които искат да използват иновации, да печелят от по-малко земя, обработката на по-малко земя, да си увеличават печалбите, значи трябва да използват тези технологии. И тези технологии, мое мнение е, че не трябва да се вземат на парче. Те могат да се вземат на парче, но не трябва да се използват на парче. Просто трябва да се използват комплексно. Навигацията да бъде свързана с програмата, трябва да бъде свързана с други такива подобни технологии, като метеостанции. Зърнопроизводителят се доверява на Trimble, Connected Farm и PESEL, тъй като те му дават гъвкавост при разпределяне на задачите и взимане на важни решения, като му позволяват да управлява стопанството си по-ефективно. Най-вече спестяват време. Увеличават точността, увеличават прецизността, икономии на материали за растителна защита, препарати, торове. На операторите, механизаторите е по-лесно да работят. На мен ми е по-спокойно, когато те са на полето с включени навигации. И с една дума, целият процес преминава на по-високо стъпало. Знае се кой, къде, какво работи.
Повече информация за продуктите и услугите, които НИК предлага, може да откриете на nik.bg, както и на телефон 02 974 4333.